Така. Хора, сега ще... Не, по-скоро няма да е по-добре да правя рун-тур на къща, в която живея. Няма да показвам парите, които имам, защото... Нали, да, ето. Но... Пък... Що пък да не ви покажа какво има. Така. Не, образуваме един giveaway. Който се абонира, ще спечели всичките ето тези стикери, футболните. Виждате ли? Всичките тези футболни стикери ще ги спечелите. Да, не са много, но все пак ще ги спечелите, ако всеки един от вас напише по 5 коментара. Друго. Не знам какво да ви кажа. Ето ви един туториал за меч. Който иска да ме последва и няма да изпускате туториала за меч, защото ще кача първото си дълго видео в петък. Да. А тези видеа ги качвам сега. Не са по график, но пък спокойно. Не са по график, но ги качвам, защото послушай втория ни абонат и третата седмица от канала ни. Няма как просто да не кача видеа. Така, няма да видим какво имаме тук. Нищо интересно. Така, искам да ви покажа само. Тук имам една кутия джунджури. Аз все още съм първи клас. Виж какво имам вътре. Това е от училище за Коледа. Сега съм втори клас. Който от вас напише честита прическа долу в коментарите, ще спечели всичките стикери. Или поне има по-голям шанс за giveaway. А сега от мене чао. Абонирайте се и бам! Айде, обичам ви! Добре, чао, както и да.